Били ли сте злодеи? Технически, не. Хващали ли сте геройче, като супергерой? Не. Смагали ли сте костюми? Не. Добре, виждам, че ще ви научавам как да бъдете злодей. Ние сме номер едно. Защо съм любопитна аз? Ние сме номер едно. Слушай тогава, Аз ще ви науча. хващам риба край рекичка. Ами ме чудото. Ало, мамо, има тук, идват много жени, а при теб няма друг. Твоя бях, часове, ти си умен. Мами стъпки. Кинко, само не правете шум. Алармата Не го допусвай. се намели, случват се. Ние сме номер едно. Беди в аванс. Младостта си отива. Ние сме номер едно. Ние сме номер едно. И ловец съм, и рибар съм, на закона мамата и бас съм. Защо ли точно ме не сбара? Мен? Сега с друго. Виж. Банани, банани, с пижами. Какво вържите? Влезна ли сега, штракне ли ключа? Казвай си молитвата. Нямаш ли очи? Ти за мен кажи, да видиш как. Ми е най-любимото нещо, сутрин и вечер шляж засищат. Трима музиканти, шакалакалака, кой ще калакаш? Е да бягам. Часовник трака Самолевски. Писна ми от този живот, мама му стара. Върнаш няма време. Ние сме номер едно.